Как се казвате вие? Тодор Камарева Стефанов. От дерманци сте? Да. Сега, твоята кръв се съсирваше много. Да. Имаше запушени артерии. Краката ти бяха отекли. Да. Нали така? Да. Сега, дадох ти билки за кавани в жлъчката, за черния дроб и за и едни капки за тромбоза. Да. Така. Горчението в устата намаля ли? Намаля. Намаля. Отоците на краката. И те намаля. И те намаляха. Това означава, че съсирването на кръвта е намаляло, кръвта се движи по-добре и затова отоците са намалели. Ще продължим лечението и ще излекуваме до края. Да, но... Лекарите колко време те лекуваха? Вече трета година. А тук за колко време имаш резултата? За един месец. За един месец. Благодаря ти много. И аз благодаря.